Спри всичко, което правиш в момента. Седни, поеми си дълбоко дъх, защото това, което ще ти кажа в следващите няколко минути, може да бъде обяснението за всичко, което се случва в живота ти през последните месеци. Бог се е свързал с теб 7 пъти. 7. И ти не забеляза. Или по-лошо забеляза, но го нарече съвпадение, умора, възраст, тревожност. Ако чувстваш стягане в гърдите без причина, ако се събуждаш посред нощ и прекарваш часове в гледане на тавана, ако виждаш повтарящи се числа навсякъде, ако плачеш, слушайки някоя песен по радиото в колата, ако сънуваш хора, които вече са си отишли, ако чувстваш, че чакаш нещо голямо, но не знаеш какво, това видео е направено за теб. Днес, сега, в този точен час. Ще разкрия един по един 7 знака, които Бог използва, за да те повика обратно. И накрая ще ти кажа какво е на път да почука на вратата ти. Не прескачай нито една част. Всеки знак ще удря по-силно от предишния. И когато стигнеш до 7, ще разбереш защо Бог е избрал точно този момент от живота ти, за да говори с теб. Нека започнем заедно. Първият знак е най-често срещаният и същевременно най-пренебрегваният. Събуждаш ли се посред нощ, между 3 и 4 сутринта, без никаква причина, очите ти се отварят сами. Поглеждаш телефона си и той показва 3:33, или 2:22, или 4:04. Обръщаш се на другата страна, опитваш се да заспиш и прекарваш 2-3 часа с препускащи мисли. Медицината казва, че това е стрес. Хормони, възраст и отчасти това е вярно, да. След 35 годишна възраст сънят наистина се променя. Но има нещо, което лекарят не може да измери и което предците ни са знаели от хиляди години. Времето между 3 и 4 сутринта се нарича свещен час. Именно в този час Исус се молеше в Гециманската градина. Именно в този час много пророци са получавали видения. Не е съвпадение. Това е така, защото тишината в този час е абсолютна. Няма движение по улиците на София или Пловдив. Няма съседи, които да вдигат шум. Телефонът не звъни. Това е единственият момент от деня, в който душата ти може да чуе. Когато Бог иска да ти каже нещо важно, а ти си прекарал целия ден разсеян от работа, сметки, проблеми с децата, проблеми с съпруга, с съпругата, с възрастните родители, с шефа, той просто те изважда от съня. Защото само там, в тъмнината на стаята, няма къде да избягаш. Помисли с мен сега, колко пъти през последните 6 месеца се събуди точно в този час и гледа тавана, колко пъти почувства странно желание да се помолиш или мислено се извини на някого, когото си наранил в миналото, или помисли за хора, които не си виждал от години. Това не е безсъние, това е призив. И ето най-важното предупреждение. Игнорирането на този първи знак кара Бог да използва все по-силни знаци. Ето защо много хора губят работата си, получават лоши новини, преминават през здравословни кризи от нищото. Това е така, защото са игнорирали нежните докосвания и сега Бог трябва да вика, за да бъде чут. И виж, трябва да спра за миг тук, защото ти не стигна до това видео случайно. Тези среднощни събуждания, това усещане, че си заседнал, че губиш хубави неща, че не разбираш какво се случва в живота ти, е доказателство, че Бог те е избрал. Това не е наказание, това е призив. И болката, която чувстваш, без да можеш да я обясниш, е само видимият слой на нещо много по-голямо. В този точен момент се движи духовна шахматна дъска и ти си най-прицелната фигура в играта. Невидими сили искат да те държат объркан, уморен, мислейки, че е само липса на сън или проблем на възрастта. Точно за това Отец подготви свещената книга за теб. 21 дни на просперитет и съгласуване с Бога. Тази свещена книга не е просто четиво.
Тя е точната карта на молитвите, кратките пости и изповедите, които отварят духовните ти уши и те карат да разбереш за броени дни какво Бог се опитва да ти каже през тези безсънни нощи. Свещената книга учи на специфичните правила за превръщане на тези часове на страдание в часове на директно откровение. Събуждаш се и вече знаеш какво да правиш на следващия ден. Линкът е в първия фиксиран коментар на този канал, но трябва да те предупредя. Това съдържание вече беше сваляно 3 пъти. Опитаха се да заглушат този канал, защото системата не иска да разбереш, че имаш право да говориш с Бога без човешки посредник. Изтегли я сега, не оставяй за по-късно. И коментирай тук отдолу с истинска вяра. Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Напиши го, без срам. Защото когато го заявиш публично, небето се задвижва в твоя полза. Сега, след като реши да действаш, следващата истина, която ще ти кажа, ще бъде последният удар срещу объркването, което ти отнема съня. Вторият знак е още по-силен. Виждаш ли последователности от повтарящи се числа с абсурдна честота? Поглеждаш часовника и е 11:11. Поглеждаш регистрационния номер на колата пред теб и там пише 333. Получаваш съобщение и последните цифри са 444. Отиваш да платиш кафето си в кварталната пекарна и сумата е 7,77 лева. Смееш се. Снимаш. Пращаш го в семейния чат. Някой отговаря: «О, това е просто съвпадение». И ти се съгласяваш. Но дълбоко в себе си усещаш тръпки, защото знаеш, че не е нормално. Психологията нарича това склонност за потвърждение. Казва, че забелязваш числата само защото внимаваш за тях. Но това обяснение издиша, когато се случва всеки ден, в напълно произволни часове, на места, където дори не си мислил да отидеш. Повтарящите се числа са вторият език на Бога. Когато думите не работят, Той използва знаци. 111 говори за начало, за нещо ново, което идва. 222 говори за баланс, за вътрешно възстановяване. 333 говори за божествено присъствие. Небето внимава за теб. 444 говори за защита, ангели около теб. 555 говори за силна промяна. 777 говори за благословия, свръхестествено снабдяване по пътя. Не е нужно да помниш това наизуст. Но трябва да разбереш едно нещо. Когато тези числа се появяват с сила, това е защото небето ти праща директно съобщение. Все едно Бог ти праща съобщение в Viber или WhatsApp, а ти само гледаш телефона без да го отваряш. Истинският въпрос е, кое число се появява най-често пред теб през последните седмици? Помисли сега. Спри видеото за секунда, ако трябва, защото отговорът ще ти покаже точно в коя област на живота ти действа Бог в този момент. Третия знак е най-подценяваният. Имаш ли сънища, различни от нормалните? Сънища, в които всичко изглежда реално, цветовете са ярки, усещаш миризма, усещаш допир и се събуждаш с точното чувство, че това наистина се е случило? Сънища с хора, които вече са починали, които идват да ти кажат нещо. Сънища с стари къщи, с църкви, с стълби, с вода. Сънища, в които глас те вика по име и ти се събуждаш стреснат. Повтарящи се сънища, в които се появява един и същ символ – змия, светлина, врата, черен път. Неврологията обяснява сънищата като преработка на спомени. И това е вярно. Обикновените сънища са точно това. Но съществува и друг вид сън. Онзи, от който се събуждаш плачейки, без да знаеш защо. Онзи, който помниш с подробности 3 дни по-късно, което е невъзможно, защото нормалните сънища се забравят за минути. Онзи, който променя настроението ти за целия ден. Тези сънища имат духовен произход. Това не е измислица на ума ти. Това е Бог, който се възползва от единствения момент, в който си напълно уязвим и изключен от менталните си защити, дълбокия сън, за да ти прати директно послание. Помисли за героите в Библията. Йосиф тълкуваше сънища.
Данаил виждаше видения, докато спеше. Мария получи известието в сън. Това не са метафори. Това е реален канал за комуникация. Ако си имал такъв тип сън наскоро, обърни внимание. Запиши в тетрадка това, което си спомняш. Помоли Бог да ти обясни, защото този сън не беше от ума ти, беше съобщение. Четвъртия знак вероятно си го почувствал тази седмица и дори не си забелязал. Правиш нещо съвсем обикновено, шофираш по Цариградско шосе, миеш чинии, вървиш по улицата, гледаш някое видео на телефона си и изведнъж вълна от емоция се издига в гърдите ти и очите ти се пълнят с сълзи. Няма причина, не си мислил за нищо тъжно, не си получил лоша новина, но сълзата се стича. Избърсваш я, става ти малко неудобно, продължаваш живота си и след 2 дни се случва отново, в друг произволен момент. Много хора мислят, че това е депресия, криза на тревожност, менопауза, андропауза, стрес. И в някои случаи наистина е така. Но има една разлика, която никой не ти казва. Когато сълзата идва от тъга, тя идва с тежест, с умора, с желание за изолация. Когато сълзата идва от небето, тя идва с лекота, с странен мир, с чувство за облегчение след това. Тази сълза без причина е четвъртият призив. Това е преливащата душа. Това е твоят дух, който оплаква онова, което умът ти още не е успял да назове. Може да е копнеш по Бога, може да е прошка, която се случва в теб, без да знаеш. Може да е емоционално изцеление, което се излива отгоре. Древните са наричали това дар на сълзите и са го считали за благодат. Днес ние пием лекарства, за да спрем да чувстваме и губим най-красивия знак, който Бог дава – съкрушаването на закоравялото сърце. Ако си плакал без причина, не се опитвай да го скриеш. Напротив, възползвай се от този момент и кажи: Господи, говори ми, отворен съм. Защото точно в този миг небето слиза в теб. И виж, трябва да спра отново тук, защото това, което се случва с теб сега, е по-голямо, отколкото изглежда. Тези сълзи без причина, тези живи сънища, тези повтарящи се числа, тези среднощни събуждания, те не са дошли заедно случайно. Те идват, защото небето е маркирало тази фаза от живота ти като момента на обрата. И ако не направиш нищо, този призив ще премине. А когато премине, отнема години, за да се върне. Знам, че това, което ще ти кажа, звучи тежко, но трябва да бъда честен с теб. Тази болка, която изпитваш, тази празнота, която не преминава дори, когато всичко на пръв поглед върви добре, това чувство, че нещо липсва, въпреки че имаш семейство, работа, дом, това не е депресия, не е каприз, не е липса на занимание. Това е твоят дух, който крещи, защото знае, че има повече, знае, че си създаден за повече, знае, че изпускаш точното време да получиш това, което Бог е отделил само за теб. И тук идва истината, която малцина имат смелостта да кажат: настоящият проблем в живота ти, било то финансов, здравословен, в брака, в отношенията с децата или в тревожността, която не минава, е само видимият слой на една много по-голяма игра. В този точен момент над главата ти се разиграва духовна шахматна битка. От едната страна е Бог, който позиционира благословии, от другата е врагът, който се опитва да блокира всичко, и ти си основната фигура в играта. Всеки път, когато игнорираш знак, врагът печели поле. Всеки път, когато отговориш, Бог напредва с 2. Добрата новина е, че играта е още в началото. Все още имаш време. Точно за това Отец подготви свещената книга за теб. 21 дни на просперитет и съгласуване с Бога. Тази свещена книга не е просто четиво. Не е поредното мотивационно съдържание, което да стои забравено в телефона ти. Това е практически път от 21 дни, където всеки ден има специфична молитва, отказ от Словото, изповед на вяра, която да кажеш на глас, и малък физически жест, който създава директен мост между теб и небето. Свещената книга учи на специфичните правила, за да разшифроваш всичко това, което се случва. Тя ти показва как да тълкуваш знаците, които получаваш, как да различиш сън
от небето от сън на собствения ти ум. Как да разбереш истинското значение на числата, които се появяват? Как да превърнеш тези необясними сълзи в молитва, която мести планини? Как да се събуждаш посред нощ и да използваш това време, за да получиш напътствие, вместо да се въртиш в леглото с лоши мисли? 21 дни е библейското време за разрушаване на бариери. Това беше времето, през което Данаил пости, за да получи отговора, който беше блокиран в небесата. 21 дни променят семейството, променят финансите, променят здравето, променят брака. Не защото книгата има магия, а защото те учи как да се позиционираш правилно пред небето. Линкът е в първия фиксиран коментар на този канал. Но трябва да те предупредя за нещо сериозно. Това съдържание вече беше свалено 3 пъти. Опитаха се да заглушат този канал. Вече докладваха това видео. Защото духовната система на този свят не иска да разбереш, че можеш да говориш с Бога директно, без да е необходимо да минаваш през човешки посредник, без да плащаш условни дарения, без сложни ритуали. Истината пречи и затова истината е атакувана. Затова ще те помоля за нещо. Изтегли я сега. Не оставяй за по-късно, не казвай «после ще видя», защото после е мястото, където призивите на Бога умират. Колко пъти вече си казвал «после ще се помоля», «после ще спра да помисля», «после ще променя живота си». И това «после» никога не дойде. Сега е моментът. И за да подпечаташ това духовно, искам да направиш акт на вяра. Коментирай тук отдолу, без срам, без страх от това какво ще помислят другите. Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Напиши го, защото когато го заявиш публично, небето се задвижва. Има сила в това, което излиза от устата ти. Има сила в това, което пишеш със собствените си ръце. Това е пакт. И можеш да се довериш. Всеки, който коментира тази фраза с истинска вяра, ще види през следващите дни още по-ясни знаци. Запомни думите ми. Сега, след като реши да действаш, следващата истина, която ще ти кажа, ще бъде последният удар срещу това духовно объркване, което ти пречи да вървиш напред. Следващите 3 знака са най-опасните. Не си тръгвай. 5-ият знак е най-физическият от всички. Сам си вкъщи вечерта и изведнъж усещаш, сякаш някой те гледа. Поглеждаш назад и няма никого. Усещаш тръпки по врата. Космите на ръцете ти настръхват. Светваш още една лампа, пускаш телевизора, за да има шум и се опитваш да го игнорираш. Но чувството се връща и се връща. И се връща. Много хора се плашат, мислят, че е нещо лошо, негативна енергия, зъл дух, уроки. И в някои случаи може да е така, вярно е, но има 2 вида присъствие, които можеш да усетиш. Едното тежи, другото топли. Лошото присъствие идва с стягане в гърдите, задушаване, студ в гръбнака, безпричинен страх, мъка. Него трябва да го смъмриш, да се помолиш, да го изгониш. Но има и друго. Присъствието, което ти дава мир, въпреки че в началото те плаши. Онова, което затопля помещението, онова, което те кара да въздъхнеш от нищото и да се успокоиш отвътре. Онова, което идва, когато си тъжен и изведнъж ти става по-добре. Това е 5-ият призив. Ангели-пазители, пратеници изпратени от Бога. Древните са го наричали посещение. Случва се, когато небето ти праща духовно подкрепление за момент на битка, за която ти още дори не знаеш, че ще се изправиш. Не трябва да се страхуваш. Трябва само да го признаеш и да кажеш: Господи, благодаря ти, че прати Твоите ангели да се грижат за мен. Това е всичко. Присъствието ще се увеличи, а няма да намалее. В проучвания, направени тук в България с хора, преживели опит близо до смъртта, над 80% съобщават за същото. Дни преди събитието са почувствали силно присъствие в стаята, сякаш някой ги наблюдава. Не е било страх, било е позициониране на защита. 6-ият знак ще те накара да настръхнеш от точността си.
Мислиш за конкретен проблем, имаш съмнение в главата си, страдаш за нещо, което никой не знае и изведнъж, съвсем изненадващо, пускаш радиото в колата и звучи точно песен, която говори точно за това. Отваряш телефона и първото видео, което се появява, има заглавие с отговора. Сядаш в кафенето и разговорът на съседната маса е точно за това, което трябваше да чуеш. Съвпадение? Не. Това е Бог, който използва другите като мегафон. Науката има име за това, нарича го феномен на Баадер-Майнхоф. Казва, че го забелязваш само защото мислиш за него. Но това обяснение отпада, когато това, което се появява, носи информация, която не си имал преди. Когато човек, когото не познаваш, те спре на улицата в София и ти каже фраза, която променя живота ти. Когато отвориш Библията на посоки и попаднеш точно на стиха, който изглежда написан за теб в този ден, този знак е особено силен за тези, които са в момент на вземане на решение. Да сменя ли работата или да остана? Да изляза ли от връзката или да изтърпя? Да продам ли къщата или да чакам? Да се оперирам ли или да се лекувам? Да се доверя ли или да се откажа? Когато Бог иска да те насочи, а ти не чуваш в молитвата, Той използва средата, използва разговорите, използва текстовете на песните, използва билбордовете по пътя, използва пастора или свещеника от телевизионното предаване, който сякаш гледа право в камерата, когато казва тази дума. И не спира само до тук. По-възрастните познават една специфична форма на този знак. Някой, който вече си е отишъл, идва в съня ти или се появява в мислите ти, точно когато трябва да си спомниш съвета, който този човек ти е давал. Майка ти, баща ти, баба ти. Това изплуване в паметта не е носталгия. Това е Бог, който изважда от паметта ти дума, която е посадил там за този час. Обърни внимание в следващите часове след това видео. Забелязвай песните, разговорите, съобщенията. Нещо ще се появи. Можеш да си го запишеш. И сега трябва да спра още веднъж, защото това, което идва, е най-силният знак, седмият. Но преди това трябва да разбереш нещо, което ще промени живота ти завинаги, ако отвориш ушите си да го чуеш. Замислял ли си се, защо стигна до това видео? Защо алгоритъмът ти достави точно това съдържание днес, сега, в този точен момент от живота ти? Специалистите казват, че това е само математика, че това е просто системата, която чете какво консумираш. И аз съм съгласен отчасти. Но ако беше само алгоритъм, милиони хора щяха да гледат това видео, а не е така. Тези, които стигат до тук, са много малка част. Ти беше отделен. Ще ти обясня нещо, което малцина имат смелостта да обяснят, защото е неудобна истина. Това, което се случва в живота ти сега, всички тези безсъния, тези плачове, тези сънища, тези числа, това чувство за присъствие, тези правилни думи, които пристигат, не е само Бог, който те вика. Бог те вика, защото идва нещо голямо. И ти не можеш да получиш това голямо нещо в състоянието, в което си днес. Помисли за проста аналогия. Представи си, че си спечелил от лотарията, но къщата, в която живееш, няма място, където да съхраняваш парите. Първо трябва да построиш сейф, преди парите да пристигнат, иначе ще дойдат и ще изчезнат. Бог прави това с теб сега. Той настройва вътрешността ти, преди благословията да пристигне отвън. Затова преминаваш през тази объркана фаза. Затова изглежда, че всичко е блокирано. Затова изглежда, че нищо не върви. Това не е наказание, това е подготовка. Но подготовката е успешна само ако ти участваш в нея. Ако стоиш неподвижен, мислейки, че ще премине само, благословията ще дойде и ти няма да си готов да я задържиш. Ще се изплъзне между пръстите ти. И виждам това да се случва всяка седмица. Хора, които са получили призив, игнорирали са го. И когато възможността е дошла, мечтаната работа, бракът, който е изглеждал правилен, финансовият обрат, те са ги загубили. Не защото Бог им е отказал,
Защото не са били съгласувани. Съдът е бил пукнат и когато течността е била излята, всичко е изтекло. Години по-късно се питат: защо не се получи? И отговорът е прост. Ти не си свършил своята част в подготовката. Твоята част е да се съгласуваш. А за съгласуването има практически път. Тестван, с начало, среда и край. Точно за това Отец подготви свещената книга за теб. 21 дни на просперитет и съгласуване с Бога. Тази свещена книга не е просто четиво. Не е поредната книга, която да трупа прах на етажерката и никога да не отвориш. Това е духовен път от 21 дни, с всеки ден начертан, с специфична молитва, с слово за деня, с изповед на вяра, която да кажеш на глас, с малко практическо предизвикателство и с място, където да запишеш какво ти говори Бог. 21 дни е библейското време за разрушаване на бариери. Това беше времето, през което Данаил пости, за да получи отговора, който беше блокиран в небесата. Това не е случайно число, това е духовен код за пълна промяна. Свещената книга учи на специфичните правила, за да направиш тази вътрешна подготовка правилно. Тя ти показва как да построиш този вътрешен сейф, за да получиш това, което идва отвън. Тя те учи да дешифрираш всички тези 7 знака, които получаваш, защото всеки знак има правилен и грешен отговор, а повечето хора отговарят грешно и изпускат момента. Давам ти пример. Когато се събудиш посред нощ с онова стягане, кой е правилният отговор? Не е да пиеш лекарство, не е да ровиш в телефона, не е да насилваш съня. Правилният отговор е да станеш, да седнеш на края на леглото, да отвориш тетрадка и да попиташ: Господи, за какво искаш да говориш с мен сега? И да останеш тих, чакайки. След 3 минути, 10 минути, 1 час, идва дума, посока, спомен, име. Тогава се връщаш да спиш и се събуждаш друг човек. Това е само един пример за това, което учи свещената книга. Има десетки малки, прости практики, които напълно променят начина, по който се свързваш с небето. И най-хубавото, това не е въпрос на деноминация. Няма значение дали ходиш в православна църква, в католическа, в евангелска или изобщо не ходиш никъде, но вярваш в Бога по своя си начин. Свещената книга е написана за всеки човек, който признава, че съществува Бог и иска да се приближи до Него искрено, без доктринални спорове, без изисквания за членство, само ти и Отец. Линкът е в първия фиксиран коментар на този канал, но трябва да ти кажа отново, това съдържание среща силна съпротива. Вече беше сваляно 3 пъти от платформата. Вече се опитаха да заглушат канала. Вече докладваха това видео многократно. Защо? Защото религиозната система и духовната система на този свят не искат ти да разбереш, че имаш директен достъп. Искат да останеш зависим. Искат да плащаш, за да се молиш, да плащаш, за да чуеш Бога, да плащаш, за да бъдеш благословен. А истината е, че благодата е безплатна. Винаги е била. Затова преди да свалят това видео, преди да изтласкат този канал отново надолу, искам да направиш 2 неща сега, без да оставяш за по-късно. Първо, кликни на първия коментар, отвори линка и стегли свещената книга. Осигури си я сега, защото утре може вече да я няма. Второ, коментирай тук отдолу с истинска вяра точната фраза: Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Напиши го. Знам, че изглежда странно, но слушай внимателно. Има сила в това, което излиза от устата ти и в това, което ръката ти пише. Всяко обещание на Бога в Библията е било предшествано от декларация. Авраам декларира, Давид декларира, Мария декларира. Ти ще декларираш сега. И за да затворим този пакт, те моля за още нещо. Дай палец нагоре на това видео, активирай камбанката за известия и се абонирай за канала, защото следващите видеа ще бъдат още по-дълбоки.
И ти ще искаш да бъдеш тук, когато разкрием следващите нива на това пътуване. Сега, след като си свършил своята част, мога да ти предам седмия знак. И внимавай, седмият е най-важният от всички, защото той е това, което идва сега, тази седмица, в твоя живот. Това е последния удар срещу фазата на застой, в която живееш. Стигнахме до седмия знак. И този е най-трудният за обяснение на някой, който никога не го е чувствал, защото той не е физически, не е визуален, не е звуков. Това е чисто вътрешно усещане. Това е онова чувство, което изпитваш точно сега, точно в този момент, че нещо важно е на път да се случи в живота ти. Но не знаеш какво, не знаеш кога, не знаеш откъде идва, само знаеш, че е близо. Гледаш към близкото бъдеще и се чувстваш така, сякаш се приближаваш към порта и почти я пресичаш, но не виждаш какво има от другата страна. Това усещане ти отнема съня. Предизвиква ти тревожност. Карате да проверяваш телефона си на всеки 5 минути. Карате да гледаш имейла си, чакайки новина. Карате да се колебаеш в решенията си, защото чувстваш, не мога да реша сега. Нещо идва и ако реша грешно, ще го изпусна. Много хора бъркат това с клинична тревожност. И виж, в някои случаи е точно така и в тези случаи трябва да се потърси професионалист. Но има една фина разлика. Клиничната тревожност идва с катастрофални мисли. Мислиш за лоши неща, трагедии, болести, смърт, загуба. Докато това усещане, че нещо голямо идва, не идва с лоши мисли. Идва с очакване, с смес от страх и надежда. Като на вечерието на празник, точно както когато беше дете и знаеше, че ще получиш подарък, но не знаеше какъв. Този седми знак се появява, когато небето навлиза в финалната фаза на подготовката, когато благословията е буквално от другата страна на вратата, чакайки точния момент да почука. Може да е изцеление, предложение за работа, среща, която ще промени живота ти, семейно помирение, финансов обрат, пророческа дума, която ще ти потвърди всичко. И ето истината, която трябва да разбереш. Този седми знак се появява само на тези, които Бог вече е готов да посети. Не всеки го чувства. Много хора живеят целия си живот, без никога да са го изпитвали. Тези, които го чувстват, са защото са били белязани. Правилният въпрос не е дали нещо голямо идва. Правилният въпрос е, ще бъдеш ли готов, когато то почука? И как ставаш готов? Като се съгласуваш сега, не утре, не следващата седмица, не когато животът се успокои, сега, защото сега е единственото време, за което имаш гаранция. И тук е най-важният момент от това видео. Ще те помоля да останеш с мен, без да прескачаш, без да се разсейваш, защото това, което ще ти кажа сега, може буквално да определи какви ще бъдат следващите месеци от живота ти. Ти стигна до тук. Видя 7-те знака. Идентифицира се с поне 4 или 5, сигурен съм, защото точно за това не успя да затвориш видеото. Нещо в теб разпознава всяка дума. Нещо в теб казва, това е, точно това чувствам, и никой не беше успял да го облече в думи преди. Това вътрешно разпознаване има библейско име. Нарича се свидетелство на духа. Това е, когато собственият ти дух потвърждава истина, дошла отгоре. Не е моята дума, която те убеждава. Това е твоят собствен дух, който казва Амин. Но тук идва трудната част. И ще бъда много директен с теб, защото заслужаваш честност, а не увъртане. Да разпознаеш не е достатъчно, да чувстваш не е достатъчно, да се съгласиш не е достатъчно. Можеш да прекараш тази нощ трогнат, мислейки, че животът ще се промени, а утре сутринта всичко да се върне точно както е било. Знаеш ли защо? Защото емоцията без действие е пара. Изчезва. Виждал съм това да се случва много пъти. Човек гледа видео, разчувства се, коментира, обещава на Бога, че ще се промени, затваря телефона, ляга да спи и в понеделник вече се е върнал към старата рутина. Среднощните събуждания продължават.
Числата продължават да се появяват. Сънищата продължават да идват. И нищо не се трансформира, защото проблемът никога не е бил липсата на знаци. Проблемът е липсата на практически план за отговор на знаците. И точно тук влиза свещената книга. Затова Отец подготви свещената книга за теб. 21 дни на просперитет и съгласуване с Бога. Тази свещена книга не е просто четиво. Ще го повторя, защото е фундаментално да го разбереш. Това не е просто материал за четене. Това е път, това е график, това е карта. Представи си, че си в лабиринт, изгубен си. Виждаш много табели, много стрелки, много указания, но не знаеш коя да следваш. Всяка врата обещава изход, но само една е истинската. Свещената книга е картата, която показва точно коя последователност от стъпки те изважда от лабиринта. За 21 дни, с малко време на ден, около 15-20 минути максимум, ще преминеш през 7 фази. Първата е фазата на тишината. Първите 3 дни са за това да спреш да говориш и да започнеш да слушаш. Тя те учи как да създадеш физическа и ментална среда, за да може Бог да говори с теб. Позиция на тялото, място в къщата, време. Всичко е тествано и обяснено. Втората фаза е фазата на изчистването, от 4-тия до 6-тия ден. Ще идентифицираш и ще изхвърлиш нещата, които ти пречат да получаваш. Повтарящи се мисли, хора, които източват енергията ти, малки навици, които изглеждат невинни, но блокират духовния преход. Не е трудно. Това са минимални корекции с огромен ефект. Третата фаза е фазата на прошката, от 7-я до 9-тия ден. И тук нещата стават силни. Ще направиш списък с хора, които са те наранили. Ще напишеш писмо до всеки от тях, без да е необходимо да го изпращаш. Ще скъсаш писмото или ще го погребеш. Това е символичен физически акт, който освобождава душата ти от стари тежести, за които дори не си знаел, че още носиш. Много хора разказват, че в тази фаза са получили изцеление от стара болест, изчезнало е хронично безсъние, върнал се е мирът след години. Четвъртата фаза е фазата на декларацията. От 10-тия до 12-тия ден ще се научиш да говориш с власт. Ще получиш специфични декларации, които да казваш на глас всеки ден. Това не е празна позитивност. Това е декларация, основана на Словото, от типа, който мести планини. Ще я четеш на глас пред огледалото всеки ден. В началото ще бъде странно. На 5-тия ден ще започнеш да вярваш. На 10-тия ще започне да се случва. 5-та фаза е фазата на стратегическия пост. От 13-тия до 15-тия ден. Спокойно, това не е пост от дълъг глад, не е нещо, от което да ти стане лошо. Това е стратегически пост, малък, за няколко часа, с дефинирана цел. Свещената книга те учи как, кога и за колко време. И ти обяснява духовната причина за всеки момент. 6-та фаза е фазата на сеидбата. От 16-тия до 18-тия ден. Ще правиш малки актове на доброта, скрити, без никой да знае, да помогнеш на някого анонимно, да се обадиш на човек, за когото знаеш, че има нужда, да посетиш някой, който е сам. Всеки такъв малък жест посажда семе, което ще се превърне в жатва през следващите месеци. 7-та и последна фаза от 19-тия до 21-я ден е фазата на обявената жътва. Ще напишеш писмо до самия себе си с дата след 3 месеца, казвайки какво вярваш, че Бог ще е направил в живота ти. Ще запазиш това писмо и след 9-10 дни ще го отвориш и ще гледаш и ще плачеш, защото ще видиш, че наистина се е случило. Всичко това е в свещената книга. Всеки ден със своето съдържание, своята молитва, своето предизвикателство, своето място за записки. Тя е плътна, но проста, дълбока е, но е практична. Сега, знам какво може да минава през главата ти. Дали имам време? Дали ще успея? Ами ако се проваля по средата на пътя? Ще ти отговоря искрено. Имаш време? Да. 20 минути на ден.
Губиш повече от това в Инстаграм или ТикТок. Ще успееш, да, защото книгата е направена от малки стъпки, а не от големи скокове. И ако се провалиш един ден, нищо страшно. Започваш отново от следващия ден. Това не е училищен изпит, а път на живота. И трябва да ти кажа нещо, което може да изглежда тежко, но е истина. Тази свещена книга вече промени много хора. Хора, които бяха отдалечени от Бога от 20-30 години. Хора, които бяха затънали в дългове до гуша. Хора, които бяха болни и лекарите не можеха да си го обяснят. Разделени двойки, които се събраха. Хора, които губеха децата си заради зависимости и видяха обрата. Не защото книгата има магия, защото книгата поставя човека на правилния път за получаване. И тук идва най-важната част. Линкът за свещената книга е в първия фиксиран коментар на този канал. Ще повторя. Линкът е в първия коментар на канала. Не кликвай на линкове от други места. Не се доверявай на никого, който ти праща лични съобщения. Официалният линк е в първия коментар на това видео, в официалния канал. И ето сериозното предупреждение. Този материал вече беше свалян 3 пъти. 3. Хората докладват, обвиняват, атакуват. Защо? Защото това, което е в свещената книга, предизвиква установените наративи, предизвиква хората, които продават духовност като скъп бизнес, предизвиква системи, които процъфтяват, когато народът е объркан, изгубен, зависим. Истината освобождава, но и пречи, и когато пречи, системата се опитва да я смълчи. Затова, ако си почувствал в гърдите си, че това видео е направено за теб, не чакай. Не казвай после ще видя. Не казвай утре ще я изтегля. Защото съм виждал десетки пъти хора, които казаха това и никога не се върнаха. А месеци по-късно коментираха, благодарейки ми и казвайки, искаше ми се да я бях изтеглил, когато я видях. Не бъди този човек. Не позволявай на после да открадне твоя обрат. Направи го сега. Спри видеото, отиди на първия коментар, отвори линка, изтегли свещената книга. Всичко е дигитално, получаваш я веднага, четеш я от телефона, от компютъра или я принтираш, ако искаш. Не е нужно да чакаш доставка, не е нужно да чакаш куриер. Става веднага. И за да подпечаташ това с вяра, те моля, след като я изтеглиш или докато я теглиш, върни се тук и коментирай точната фраза «Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга». Напиши го, без срам от това какво ще помислят другите, без страх да изглеждаш прекалено вярващ. Коментарите са пълни с братя и сестри, които правят същото. Не си сам. Има сила в това, което декларираш. Има сила в това, което пишеш със собствените си ръце. Всеки път, когато потвърждаваш публично решение на вяра, небето приема това решение като пакт, а Отец отговаря на пакта с присъствие. И още нещо, дай палец нагоре на това видео, активирай камбанката, абонирай се за канала. Не е заради моята аудитория, а защото алгоритъмът трябва да разбере, че този тип съдържание е важно, за да го достави на повече хора, които преминават през същия този момент. Можеш да бъдеш инструмент за спасяването на обрата на други хора само с натискането на 2 бутона. Помисли за това. Сега, след като направиш всичко това, изтеглиш, коментираш, харесаш, се абонираш, има една последна истина, която трябва да ти предам. Може би най-важната от цялото това видео. Истина, която ще ти обясни точно какво ще се случи с живота ти през следващите 21 дни, ако кажеш «да, сега». И тази истина е последният удар срещу фазата на застой, в която живееш. Не си тръгвай. Ела с мен. Виж, ти стигна до тук, защото имаш глад за истинското, защото вече не се задоволяваш с плитки отговори, защото знаеш дълбоко в себе си, че си създаден за повече, че животът ти има цел, че онова нещо, което идва, което чувстваш, че е близо, е реално. Искам да ти оставя една дума преди да приключа. Следващите дни могат да бъдат най-важните, които си живял през последните години. Но само ако участваш.
Бог не насилва никого. Небето уважава твоята свобода. Призивът е отправен, вратата е отворена, но преминаването е твой избор. Можеш да затвориш това видео сега, да се върнеш към рутината си и след една седмица всичко това ще ти изглежда като далечен сън. Събужданията ще продължат, числата ще продължат, сънищата ще продължат, но ти ще започнеш да свикваш с тях, ще започнеш да ги смяташ за нормални. И тогава, когато голямата възможност дойде, няма да си подготвен. Ще мине покрай теб и ти дори няма да я разпознаеш. Или можеш да избереш друг път. Можеш да спреш сега, в тази минута, и да решиш, че тази фаза трябва да приключи. Че си готов да направиш следващата стъпка, че искаш да разбереш какво Бог се опитва да ти каже и искаш да отговориш правилно. Ако това е твоят избор, направи 3 неща сега. Първо, отиди на първия фиксиран коментар на този канал и изтегли свещената книга «21 дни на просперитет и съгласуване с Бога». Това не е просто книга. Това е практическият път, който ще трансформира всички тези знаци, които получаваш, в ясна посока, правилно действие и конкретна благословия. 21 дни, 20 минути на ден. И един различен живот от другата страна. Второ, коментирай тук отдолу с истинска вяра. Аз съм избран и ще изтегля дигиталната книга. Този коментар не е за мен, той е за теб. Това е твоята публична декларация. Това е твоето подписано «да». Ще погледнеш този коментар след 3 месеца и ще плачеш от благодарност. Трето, сподели това видео с поне един човек. Онзи човек, който преминава през същата фаза. Онзи приятел, който ти се обажда, за да се изповяда. Онзи роднина, за когото знаеш, че има нужда. Когато споделяш, ти преставаш само да получаваш и започваш да бъдеш канал. А който е канал, получава двойно. И към банката. Активирай към банката. Абонирай се, защото следващите видеа ще задълбочат всеки един от тези 7 знака и ще разкрият неща, които не могат да се кажат в едно видео. Завършвам с едно просто обещание. Ако направиш тези 3 неща днес, изтеглиш свещената книга, коментираш фразата и започнеш 21-я ден, гарантирам ти в името на Отец, че след 3 седмици животът ти няма да бъде същият. Запомни тези думи. Можеш да запазиш това видео. Можеш да се върнеш тук след 21 дни и да коментираш отново, разказвайки какво се е случило. Бог се е свързал с теб 7 пъти. 7. Днес е 8-ият. Чрез моята уста, чрез това видео, чрез тези твои очи, които приемат тези думи сега, изборът е твой. Но аз вярвам, че ти вече направи избора. Усещам го, докато говоря. Има нещо, което ти казва, сега е моментът. И наистина е сега. Отиди там, изтегли я, коментирай, сподели и ще се видим от другата страна на 21-я ден. Нека Отец те благослови, да те пази, да те утеши и да те води в мир, в